Здравейте! Радвам се, че мога да бъда тук и да разкажа част от историята ми и няколкото уроци, които съм си извадил от нея. Надявам се да бъдат полезни за вас. В момента съм щастлив да вода един наистина щастлив живот. Имам семейство, имам успешен бизнес, който се развива и определено живея най-доброто време от живота си до сега, но не винаги беше така. В ранните си години влезнах в света на наркотиците, още от много малък. Започнах с цигари, както започват 99% от хората. И в последствие преминах към хероина. На 19 години вече бях доста зле. И ме изпратиха родителите ми за първата комуна в Испания. Там прекарах около година и малко. Така, стегнах се, работих много, ядах, придобих, оправих се в сравнение с това, което бях, но когато се върнах за по-малко от две седмици, пак бях със същите хора в същия квартал и дори в по-лоша ситуация, отколкото преди да замина. Цялата тази авантюра с хероина продължи около 10 години и може би 10 комуни, в които съм бил. В някои за 2 седмици, в някои за 3 месеца, в някои една година. Това, което ми помогна и един от най-силните уроци, които си извадих от авантюрата ми с хероина, беше следната, че в съвременното общество ние всички търсим одобрението. Ние всички се влияваме какво си мислят другите за нас, дали ни харесват приятелите, дали се вписваме в класа, дали се вписваме в работата, дали се вписваме в Фейсбук, опитваме се да изглеждаме добре. И това беше една от главните причини, заради която първо аз пропуших цигари, за да се впиша в средата, за да се впиша сред моите приятели, с които бях в пети клас. Впоследствие хероина ми даваше една такава измамно чувство за свобода, че се вписвам, че съм, не ме притесняваше толкова чуждото мнение, но когато започнах пътя и опита си да преборя хероина, в тези комуни, докато бях чист, аз се запознавах с много различни хора от различни страни, с много от тях ставах приятел, сприятелявахме се, имахме специални моменти, но много често, рано или късно, всеки един от тях в някакъв момент ме разочароваше или просто не отговаряше на очакванията ми. И последната комуна, в която бях, 2007 година, аз си дадах една много явна сметка за себе си. Аз поех отговорност за това да не разчитам на одобрението на другите. Разбрах, че всъщност на никой не му пука за мен. То е ясно, когато бях на хероин, че на никой не му пука за мен, освен родителите ми, които накрая придобиха силата да спрат да ми помагат. И това всъщност ми помогна да се стегна. Но дори след това, когато се оправих, когато вече бях нормален човек, разбрах, че пак хората крайна сметка в повечето случаи мислят за себе си. И ако постоянно търся тяхното одобрение, рискувам винаги да бъда наранен, винаги да страдам и да ми липсва нещо. Затова поемането на отговорност да правим нещата не заради другите, но да вземем и да правим нещата с нашите ръце, беше ключово за мен. Няколко години по-късно, явно съм имал да уча още неща, живота ми тръгна нагоре, прибрах се в България, започнах от нулата, поех отговорност, така да се каже, но все още търсих удоволствията. Все още за мен удоволствието беше нещо, което ме влечеше толкова много. Дали чрез цигари, алкохол и такива среди на забавления, дискотеки и работи, аз продължих да си правя нещата насочени към удоволствието. 2012 година ми се роди първото дете, тогава се събрахме с жена ми
И 2012, когато Ивайло се роди, на втория месец се оказа, че трябва да му се прави чернодробна трансплантация. Аз бях тотално шокиран от това нещо. Мислих си, че всичко е наред с мен, че вече съм окей, нали, бях супер щастлив, но когато ми се случи това с трансплантацията, видях, че имам още много неща, които да променям в себе си. И започнах пътя да ги променям. Благодарение на държавата изпратиха ни в Германия, където трансплантацията се осъществи. Слава Богу, Ивайло е жив и здрав в момента. Аз бях донор за него. Също съм в по-добра форма от винаги, от преди това. И нещо, което разбрах за живота е, че живота не е направен да бъде лесен. И има огромна разлика между удоволствието и щастието. За да бъда щастлив, аз разбрах, че няма как да стана щастлив чрез търсене на удоволствие и чрез постоянно чакане на следващия момент и правене на нещата по лесния начин. Всички тези дъна, които ударих, дъното с хероина, ми даде невероятна основа в момента да гледам на света по един различен начин, по един начин, който определено ми помага. Това, което се случи с Ивайло, тази операция, през която минахме, ме накара да засиля вярата си в Бог. Станах доста по-духовен, обърнах внимание на тези неща. Спрях да мисля толкова за удоволствията и се съсредоточих върху това да се грижа за семейството си, да съм благодарен за него и да правя усилията, които са необходими. Впоследствие върнах се в България, върнахме се от Германия в България и малко по малко нещата започнаха да се случват. Захванах се с един бизнес, с фреш машини. Впоследствие реших да си отворя и такъв магазин, здравословен магазин с фрешове. Но все още едно нещо много ме притесняваше и ме мъчеше дяволски много. И това бяха цигарите. Все още пуших цигари. Едно вътрешно нещо в мене просто не ми даваше мира. Аз не можех да се похваля, че съм минал през всичките тези неща, че съм спрял най-трудното нещо, хероина, а сега не мога да спра едни прости цигари. Това ме мъчеше толкова много, че просто не намирах мира. Говорих постоянно на хората за това нещо, оплаквах се, правих опити, опит след опит, опит след опит. И пак, слава Богу, в началото на 2018 година, най-накрая вътрешно разбрах, израснах над цигарите и просто ги оставих. И това беше нещо, което определено ме качи на следващото ниво и съм даде ми истинска победа над зависимостите. Помогна ми да разбера как точно работят зависимостите. Защото зависимостите са с абсолютно един и същи корен. Те си приличат по хормоните, които сами изпускаме, когато взимаме даден химикал. И това нещо ми помогна да напиша книга, да споделя за историята си с наркотиците и нещата, които на мен ми помогнаха и които вярвам и смятам, че могат да помогнат на хората, които искат да бъдат свободни, на хората, които искат да оставят. Всеки има някаква зависимост, всеки има някакъв навик, който иска да промени. Следващото нещо, което като много важен урок, който си взех всъщност, нещо, което ми помагаше през цялото това време, беше целите. Това да си поставям цели. Това е едно, може би, най-полезното нещо, което човек може да направи, защото целите, когато имаме визия и знаеме какво искаме, това се превръща в наша ценност. Когато ние превърнеме целите си в ценности, това започва да променя навиците ни, това започва да променя действията ни. Нашите цели стават ценности, а тези ценности определят нашите навици. И затова, когато, примерно, ако искаме да влезнем във форма, да почнем да тренираме, много пъти, поне преди аз съм си казал, сега ще тренирам, ще правя тази диета, ще правя тази програма, ще правя тези тренировки и много пъти се отказвах. Те бяха
без ефект, без голям ефект. Но разбрах едно нещо. Когато си поставя цел, когато си сложа един ден в календара, че ще отида на планинско състезание, на някакъв тип състезание, когато асоциирам тази цел като моя ценност, тогава тренировките идват от само себе си. Тогава е много по-лесно да направя необходимото. И когато разбрах как работят целите, тогава живота ми тотално започна да се променя. Миналата година си поставих за цел, между другото, миналата година ударих още едно дъно с бизнеса. Бях готов да продам зеленчуковия магазин, защото той просто се бях разфокусирал и според мен не вървеше. Дори бях намерил купувач, бях взел аванс за този магазин. Но когато се прибрах с парите в нас от магазина, си дадах сметка, че това е нещо, което ми харесва и един вид дори бих правил без пари. Обадих се веднага на човека, обясних му, че развалям сделката и че ще го работя. И тогава, когато се случи това нещо с коронавируса, аз наистина си дадах сметка, че искам да работя това нещо и си поставих цел да това да бъде нещото, което съм отдаден, да работя да развивам този бизнес. Поставих си голямата цел следващите 10 години да отворя 100 магазина. Може да звучи наистина голямо, но това ми помогна да направя чудеса. В момента съм вече с втори магазин и двата магазина се развиват много успешно. Почвам да виждам кое работи, кое не работи. Следващата година съм си задал за цел да стабилизирам втория магазин и след това да продължа с отварянето. Но истината е, че тази цел, която си поставих с 100 магазина, тя ме кара да променям своите навици. Да мисля какъв трябва да стана, за да имам тези 100 магазина. Какво трябва да променя в себе си, как трябва да се разбирам с хората, как да ръководя толкова много хора, как да организирам времето си, какви навици да имам, кога да си лягам, кога да ставам. И много по-лесно е промяната да дойде, ако си поставим една голяма хубава цел, тя ще направи цялата промяна за нас. И точно това е ключа в спирането на лошите навици, в промяната в един по-добър живот. Не да мислиме как ще спрем нещото, което ни мъчи, а да мислиме как ще започнем нещото, благодарение на което ще спреме лошия навик, ще променим теглото си, ще влезнем във форма, ще станем по-добри родители, ще станем по-добри в работата си и ще живеем един живот, който има смисъл. Когато има цел, тогава има смисъл. Надявам се, че това, което ви споделих, е полезно за вас и се радвам, че можах да споделя историята си. Благодаря ви!